и как се държи той като такъв. А каква е тази история, която съм чувала, че вие с куфар пълен с пари пътувате по време на войната с влак в Сърбия? Кой ви разказва тези работи? Да, това е истина. Не беше куфар, беше чанта. Вие беше... те ми я разказвали. Аз ли съм? На рожден ден, да. Сигурно съм бил много пиян. Не, това е истина. Това беше преди... Това беше наистина по време на режима на Милошевич. Тогава аз бях в Отворено общество в София и Милошевич беше спрял финансирането на фондацията в Белград, беше ги подгонил и един от начините те всъщност да получат средства беше чрез София. И чрез други градове, но тогава ми се наложи да играе ролята на куриер и с една чанта пари носих там, за да могат хората да си заплатят заплатите. Не ви ли провериха на границата? Ами не знам с кой къл съм го направил. Не провериха ме, но не ми отвориха чантата. Как ако ми бяха отворили чантата, сигурно личната ми история ще е съвсем различна. Сигурно да. Аз обясних, че имам гадже в Белград и отивам да я видя. Че тя се казва Соня, че тя живее на еди кой си адрес. И затова, между другото, носи.